По фар бикокейн тип. Какви ти ги бубуци, бе? Аз къде ми бях като? Абе, Хими, затваря се тази вратичка, човек. Ти във вас въртите гнев. Знаме, човек. Във вас. Е, баси ти гнев. Бяха питима, човек. Не, по... но... Кво не вика, имиш ржи тия по Wi-Fi ми вика. Падам ми от най-големите жалкари, са знаете. Е, ние сме най-големите жалкари, така че някак падам от най. Имаме бот Тети от нашия отбор, което е... Аре бе бот, идиот, мръзен гай, пропаднал ще се... О ма гае! Хими жалкар! Лутах се в тази флашка повече. Как ще ти луташ в флашка, бе? Е, флашка не са да видиш. До сега играхме между другото Modern Warfare повече от нас, затова сме толкова слаби, ако се чуете. Да, да, зад нас путха май на грозна. Аре, бот Цети, бе, жалък, защо никой не го контролира? Защото е Цети, ай, окей, не мое. Нали е бот. Ай, ой, гавер, не мое. Представяш си бота да е да и аз. А, не, аре, залагайте. Аре, бе. Аре, бе. Той е пафар, той между другото хината, виж колко много върт пазих. Какво? Фарте, хината те пазеше, в смисъл. Да. На него е важно, много важно му е да презареди. Хината, тенк. Да изстреля един куршум и да презареди, това е най-важното за хината. Ева. Виж как го размазаха на земята, къде някакво се. Хината трябваше дойде с мене да... А, верно ли? Да, бе. Че, аре тоя път да отим някъде. Аре на дългото. Ай на дългото, ама взнете и... Има снайпери и ни избиват. Е, ние ще имаме бот Цетил, той ще... той ще ръшне. Ева, той ще ръш. Ръш, човек, на бота ли написа? Той си мине от където си иска. Знам. Аз преди си мислех, че на 1.6 на ботовете като... Тих место да метнеш на дългото, я мета ще е такъв наш... Да, бати ретар да си, човек. Къде е това, човек, да му... Окей, мръдна. Е, така не че панаме. Пак... Това ще ни избия, човек, няма смисъл. Пазете гърба. Трябваше... Айде бе, фар, мръдни бе! А къде да мръдна бе, човек? Заклешни бях, тъпли си? Поне да бяхте метнали като хората тази смол граната, бати... Аз играя тази, аз съм заради мотолетките. Аз следнах долу и ме убиха всъщност. Бати от трепките сте, фар дори не контролира бота. Те май са долу. Аз трябва да контролирам. Не бе, човек, това бати жалкарията. Та играем срещу някакви бегета даже повечето. Браво, Кинат. Кината, уби го, защо продължава да стреляш? Имаш още един. Има още. Имаш още един на файл. Така ми да повтаря. Сам със мен на шикичките си. Аре, Кината, умри, бе! Умри по-бързо, е там е бомбата, аре. Те я пазят по. Аре, вземи бомбата по-бързо. Защото няма време. Човек, как падаме от тези бегета, бе, човек? Те ни си фърдат калайки. Хими толкова е смотен, че си... Че не си в клана. Клан, че не си в клана. Е, сега ще му кажа, не съм в клана. Нимоа. Нимоа ни. Добре, айде да ги пинк трешат му. Лаза те естествено, лаза те отвънка. Да, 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 лайното ми. Е. А, отдавилка! АВП. Опа, бота! Контролирам бота! Е, метнаха му до лайка. Ето бота. Бота защо е суси, бе? Не знам, защото е про. Е, нали го кити. Ааа, давай! Пак ли е само хината, човек? Хината за тебе, бе! За тебе, бе!
Той го снима по най-брутален начин, човек. Нека само ходим назад, ходим назад, ходим назад. Не мога пигата да падаме, човек. Не мога, не мога. Не мога, човек. Как ще падаме от тези ретарди, човек? Еми, не мога падаме. Кой иска го хитна с гранатка, бе? Аз. Аз. Ще хитна Венома. Аре през тръбичките, или то не стане сигурно. Мне, аре всички ръщаме просто е от тука, е от тука просто. Що всички не ръщаме е от тука? Е, аз слезам бот. О май гад, метеха. Негев, човек, негев, не се показвай. Метеха им от лайка, човек, аз не мога. Аре, ръж. Ръзх, ръзх. Бота е с помпа, бе, човек. Няма как. Трябва да вземе най-тъпото възможно оръжие. Ай, пичо, аз съм гол. Негева си отиде. Къде ти е негевел, Лайнар? А ще отиваме надолу въобще, не отидем да вземе бомбата, например. А ще тахината да умрява така. Ти в гилдията. Ти какво гледаш? Ти какво гледаш? Подавам му с снайпера от решетката. Аз човек направя и тук смятам от мотовилки с най-толкова човек. Няма какво да играем. Аре, да тромаме. Аре, да метнем всички мотовилки и флашки на... Не вземе бомбата. На лонга искате ли? Не бе. Аре, мотовилки и флашки на лонга. Хубаво е. Не, аз имам смолк. Ще купим това за едно. Аз имам смолк. Аре, смолк. Смолк и мотовилки на лонга. Ама не, не тук в нашата част. Чек, това само в мизера да му е един метод. Долкова много. Я чекай. Чай, зад наши ни нападе. Аре ги чакаме тук. Аре ги чакаме тук. Аре, аз ми хелпнете, бе. Ама какво е? То направо го прати в Афганистан, човек. Аре, аз ми хелпнете, бе. Да, да, ще гледам. Ще сме с бомбата и въобще е там, човек. Ами аз тук съм за кишен. Ноу, човек, ноу скопнах някакъв. Аре, Modern Warfare 2! Време. Ама аз че го ноу скопнах без оптика. Взехме игра. Къде му оръжи? Без оптика. Без оптика, файн. О, мага не можа. Някой е метна бомбата, бе. Аз ли? Мен човек, аз съм с бомбата и там сте ма заебали в едно гълче, че съм се скрил и събил с хайде. Абе ти умри, бе, човек. Дайте ме бомба. О, мага, бе! Стига, бе, да ги бим, искам на тия ретарди. Как ги бием, тия, бе? Да, хим спек. Това бях аз също. А, химито беше, да. Само оставих се на 4 дълки. Да, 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 лайно в газа ми. Мерси за флаша, мерси за флаша. За флашка го убих калитара. Опа, бота. Бота е про. Бро. О, ме го флашнаха бот. Пиши, че някой плюс мене съм убил. Кво е? Аре, Хината, дайте си про. Ебе, вратичката изиграй. Изиграй вратичката. Аре, отивай горе, да се върши. Вратичката, бе. Добре, ще ме убият, човек. Не го упълномосвах това малко. Него е фаер, фаер, не знаеш, че бомбата е долу, смисъл. Да, бе, умосвам това. Оооо! Ти си бати бал сама, мая. Долу или горе е бомба? Долу е, бе! Кога да разиграваш тази бомба? Йо, ти ще си безвреди, ще безвреди. Безвреди на тази. А, бро, ева ти жалки да сме, бе! О, ма кава, бре! До път няма тролва, мяре. Всички тролвата и не знам. Да, мерси, че ни го каза, точно ти ни го каза, човек. Аре, аз съм с АВП, човек. Отим на Ашлонг. Ама ни на Ашлонга, слагам и за тях да ни виждат.
Дали аз там отивам да ги забълвам. Трябва на Б да ги насереме. Ма трябва на А да ги заглушим и да... Отидете всички на шорт, отидете на шорт, аз се оправя така, ще ги обезредя. Как ще минем на шорт, смисъл? Отидете, залагате, what the fuck. Убиха му. Много райде, човек. И бота цете го убиха, бе. Как трябва сега се пише? О, мага, бе, бага ми, май. Добре, как точно ще се покажа, точно когато се прави на идиот там? Не се разказ, как трябва сега се пишеш бот. Хината отново ще играе вратата. Аз съм също питал. Нищо, ти му играеш вратата правилно. Ето към метния на смок долу и това. Какво правиш? Си вече, тя ще убез вратата. Те няма да видят, бе! Да метне към лайка там. Затвори, бе! Трябва да затвори, човек, бе! Затвори, човек, аз точно това съм мъчих да затворя, но не можах. Ако беше затвори, ще ги бием. Ако бях затвори, ще ги бият, бе. Дева. Не мога да затворя. Болка си обезвредил калайка. Мари, всички да ръшнем от това място, там дето е. Що всички не ръшим от едно и също място и ми се делиме като лайнари? Ами, това знам. Аре, от късото отдолу към Б, дето. Не през тунелчето, смисъл не през шахтата ми. Се се? През самото Б. Е, там абсолютно всички влеземе, човек. И смисъл, какво ще ни направят? Ще умрем минимум 5 човека. Добре, аре. Ако иска ли го колна? Чао, така ще минаме. Ай, колна квота. Аре, ето тук, само... Ева, ено тук. Ева. Да бота само ти една. Ева, хина. Тук те винаги си тук. Аре, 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 дай, помоги. Да, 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 късмет. Вен, но я хван. Избираме като кочета. Е, нищо, само двама стана стане. Прота сте, дайте, залагайте. Аре, хината ще играем вратата, аре. Хината е мъртъв, само ти и фаер сте, аре. Е, фаер, аре. О май гад! Там са пленела, човек! Аре, Хими! Хими за тебе! Майко, ние бъде жилкаря беше! Бомбата къде е? Къде е тъпата бомба? Хими, колко оръжие сме минава, човек! Даже само ножа не го мина още. Нищо ще ги биме. И кво е? Лайнари, лайнари, да не умрете. Кой е къде, кой е лайнари да не умре това? Не, не, аз просто да палим също тя бегета. Абе, стига бе, мокни бе. Ти че как ще палим също тя ретарда? Еми така става като не си го пуши игрите хината. Е, вижте как представя такова. Представя стълба като пожарникар, сме си ги. Омага на лонг, майко! Всички три са там, е. Абсолютно. Монкът е, май са на дълго. Верно ли? Естествено, пак някой ме уби с едно куче, че това не е така. За Колинго. За Колинго. За Колинго в тръбата. То не са усети, човек. Да не, горе, горе. Горе. Ана ще мина през тръбата. Помага! Всички сме горе. Яко, аз се смисъл. За тебе. Има един горе. О, ма те са всички, аз мисля, че само един подявал. И кой мръшкам? А, хината, да, ще ги биеш по. На тази, дай. Те разпорих, гад. Направо да разпорих. Ай, кикнем бота на това. Не, не е хубаво, като се падаме срещу някакви деца организирани, падаме. Като се падаме срещу някакви бокуси, като нас ги бием. Кой играе организирано от тях? Майка ми. Браво, бе, Хими, ти най-накрада меднеш. Както ми крахме преди, отиваме на ломки и после, ако ги няма, отиваме в къщата. Аз ги чувам тука през шорт. А, не, не чувам нищо. Ооо, дали не ги чувам? Майко! Аре, бе, чека, къде си? Я съм късто. Как бе контролирам бота? Опа. Вътре съм, е. Момент кампира тука, бе. Йо, гледай
Ще обезреда в димката ли? Чакай да обезреда в димката. Абе, колко си има? Почти ги бихме. Аре, сега директно ходим долу. Аре, директно. Да направим изнена. Да, няма що. Според мен не аз се. Директно изнена. Трябва някой се жертва за отбора. А, бота, добре. Ей, Цецил. Трябва бот Марли да има от отбора, не мога така. Кой? Работа не иска пак да го колна. Слизаме долу и го ставаме да умре. Кой стана? Ало? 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 Умри. Не ще се преба. Разговор ли се разпадаме? Да. Назад, е, назад. Къде се е война, гъди? Аз паза за бомбата. Тоест просто седа и ви чакам да измерят. Аре, измирите по-бързо вече. Его е, сам съм вече. Никой няма да звънни, бе. Чакайте поне да ме убият. Аре, бъде, ти какво правиш така, бе? Ти не си заложник, бе. Ти си полицай, слиш във вратичката, човек. А, видя, е! Исках да го найфна. Аре, звънят. Някой да звънне. Аре, бе. Звънете, бе. Аре, бе. Звънете, бе. Звънни, бе. Звънни. Ти звънни, бе. Сериозно, никой няма звънни, бе. Бати жалките сте. Хай, който звънне, че му кона. Айде, някой звънне. Който звънне, не е педерас. Защо говориш с кръв, човека? От да играе така. В. В смисъл, говориме с В. Който нашата бе бомба, майката. Убихме бомбата. Пазете бомбата, за да ни изляв, Джолзи. Тя бомбата не може да се убива. Аре, пазете, бе. Ето така, като най-големите войнари. Аре, аз взех 80-ка. Его е. Ай, аз пазя гърба, ти пазиш моя гръб, айде. Айде. Аз говорим с дружина, преди не подига. Който е подбирач, не е бач. Сам ли съм аз? Или съм педерес? Може би съм педерес, но съм си внес. Звънете, бе. Па ти жалки си, човек. Омага, верно, някой се излага да звъни. Аз се излага да звъна, защото сте жалки. Ние сме жалки без да звъна. Ти че купих някакъв друг самолет, а пистолет без да звъна. Не, бе! Окей, вече толкова на друго копче. Дигни, бе, идиот! Толкова на смишката, човек. Дигни, бе, файер, бе. Откъде му уби? Нато съм. Файер, дигни, бе! Файер! Файер! Дигни, бе! Ай, звънете ми, бе! Дигна ли, бе? Бичове, направих ги напълно. Аре, дигни, бе! То файер, бати шалки, човек. Дигна само 10 минути. Файер, аре, дигни, бе! Аре, дигни, бе, файер! Шо не ще ли? Мато ви кой жалки. Как ли съм он хината срещу Калари бой си? Аре, не се разправя, дигни, бе! Калари бой! Аре, Калари бой! И това беше всичко от нас, да не е харесало, тия срещу нас се бати пичовете. Много се добър пич, ще ти го лапна, аре чао. Ти до сега снимал се.